Здравейте хора, аз съм Фортес и пак снимам видео, защото ме мързи някакво правя, само снимам видеота, яко е. Опа, чакайте малко, чакайте. Значи снимам видео, значи днеска ще покажа двата канала, моя и на моя брат, така и почваме. Значи влизате в YouTube. Чакайте малко, ще нещо куса пускай бе. Така. Някой ми писа, оставете по свобода. Така. Чакайте малко. Така. И да, влизате в YouTube. Тук гледах на дедо. Той е мистер Спар, той има и такива различни. Той тук има дедо, показвам и неговия канал. Абонирайте се за него, също както аз съм абониран. Той има малко абонации. Сега ще ви покажа моя канал. Моя канал е с такава снимка, както тази на началния ми екран. И тук качвах за тези геймърски мишки, клавиатури, там различни неща, тонконите, Skype, митки, различни малко agar.eu и Counter-Strike с Mr. Spar. Да, абонирайте се за мен, ако искате вие. И да, ето ми го канала. Тук качвам различни клипчета. Ако майчи в този и този клип ми мълчи гласа, не знам защо тогава почна да снимам и малко така ми беше малко раздразен гласа. И да, и между другото, начин, сега ще го кажа на мистер Кроу. Ето го неговия канал. Той се пише самото и като. Това е неговата снимка. Аз мълча сега смея вече, не знам защо ще поставя това. Молко. Това му пише, брат. Моя брат не му пише. Молко. Представете ли си Молко? Но, трети епизод, този Божак, неговата ми обещава да блинка. Така, много яка игра, Марковът ме изплаши, да, някакви. Това е Shellhex PS Gaming. Пик-пук. По пара там някакви такива, той тук деца абонира за тия. И тук Counter-Strike. И това е, да, най-яката игра, но обаче той по-си писал името да Блинков, да и стиджуете тази игра, много яка. Тук пък не е написал. Да. И абонирайте се за него. Пак да казвам, ако искате. Значи сега ще го кажа на този наш приятел. Неговия, ето го мистер Спар. Ето му го, българ срещу мистер Спар. Ето това е неговия канал, така на снимката, така тук. Но канала му е и аз пък не съм се абонирал. Той има 217 абонати. Той има малко повече такива. Значи ето така почваме да видим. И да, здравейте YouTube! Опа, исках пуснах негово видео. Майчи, не знам сега какво. Да, така. Така, абонирайте се за него, той също играе Майнкрафт, такива различни игри. Обаче нашата игра също е Counter-Strike, ама обаче не качваме, и той понякога качва. Ще откачи. Гле, абонирам се и сега пак ми се абонирам. Чакай малко. Аз съм абонирал за него. След това не знам как така става. Също и той качва. Сега ако някото не знаете как се качва видео, влизате тук на качване.
качване, ако сте снимали с и тази програма, тя се казва Bandicam. Ако снимате с нея, значи тя пускате това. Това е за големия фон, да снимате с интернет. И това е да снимате в игра. Да. И така, ако не знаете как, снимате това видео, цъкате F12 и почвате видеото. С F12 пак го спирате и той тук ще излезе на началния фон, ще ви излезе за видеото ви. Ще трябва да го знаете, защото направете си папка, което видео сте качвали, защото да не се объркате с различните. И цъкате да качване, влизате и изберете файла за качване, цъкате тук. Трябва тук нещо да стане. Дай тук влиза. Става, бе. Не знам какво става по дялите. Ще кача някаква снимка. Значи, вече сте качили графичен, а не видеофайл. Превърнете снимките в видеоклип в YouTube с помощта на инструмент. Да, сетих се. Сега ще го направя. Едно нещо добавяне на още видеоклипове. Искам да направя едно такова. Значи ще направя с намеси и с нейма. Така някакво видео. Да стане много яко. Обаче нищо не иска да стане. Сега ще го пробвам. И добре, абонирайте се за Мистер Спар, Мистер Кров и за мене. Фортес. Те си харесвайте видеото и се абонирайте.